към другите водещи теми. Опасно време и днес за няколко области в Северна България. Оранжев код за поледици обявиха метеоролозите за областите Видин и Монтана. С една степен по-ниско е предупреждението за още 5 области – Враца, Плевен, Ловеч, Велико Търново и Русе. Причината – започналите през нощта валежи от дъжд и ниските температури. Община Медковец е обявила бедствено положение заради обледяването. Учениците в общината не са извозени към училищата от съображения за сигурност. Общо 64 училища в цялата страна днес не са отворили врати. От пътната агенция предупреждават шофьорите да тръгват на път само с подготвени автомобили и да очакват периодично затваряне на пътища за обработване срещу заледяванията.